Роди се в гората Гарджи. Голечко, слабичко, с тънко вратле и око корени очички. Роди се и веднага заприказва. Да, искам червейче. Ах, умничкото на мама, то ми проговори. Знам, знам, гладничко си ми. Искам червейче. Ей, сега ще ти донеса. Да, да. Отивам, отивам. Писукът малки птичета в топлите гнезда. Най-хубаво сред всичките е моето птиче, да. И умно, и чудесно е, макар че е дете. Ще стане най-известното, когато порасте. И умно, и чудесно е, макар че е дете. Ще стане най-известното, когато порасте. Га-га-га-га-га-га, га-га-га. Ето ти не едно, а две червейчета. Колко са сладки. Сладкото на мама. И аж да ми порастеш. Минаха 3-4 недели. Отърси се гарджето и перца по крилете му поникнаха. Сега вече то можеше да стои на краката си, да подскача като жаба и да се опитва да хвърчи. Гледаше го старата гарга и не можеше да му се нарадва. Ти хубавец съм родила. Втори като него няма на света. Ох, дано да стане професор. Ала малкото гардже нямаше ума на майка си и не мислеше да става професор. Голяма беше гората и поклоните на дърветата чуроликаха весело безброй пойни птички. Вечер, когато месечината изгрееше над върховете на дърветата, из цялата гора зашуртяваха сякаш чудни поточета. Чуваш ли? Да, мамче. Птичките пеят. Кои птички пеят, мама? Пойните птици, синко. А онези мъничките, дето подскачат поклонките, виждаш ли ги? Да, това са славеите. Техните песни са най-хубави. Послушай как пеят само. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Блестят росни капки под сънни листа, под шарени шапки надничат цветя. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Будим зори, будим зори. Какво имат славеите в гърлото си, че пеят тъй хубаво? Дарба. Аз нямам ли дарба? Га-га! О, га, кой ти ли? Нямаш пиленцето ми. Купи ми дарба, мамамо. Дарбата не се продава. И защо ти? Певец искам да стана. Певец? Да. Да не си полудял. Не ти трябва такъв занаят. От тебе ще излезе нещо повече. Чуваш ли, мамо? Искам да стана певец. Я мирувай. Защо ме кълвеш? Да изкараш този бръмбър от главата си. Чуваш ли?
Старата гарга сърдито отскубна едно перо от опашката на непокорния си син. И гарджето се укроти. Сви се послушно в гнездото си и не каза нито дума повече. Ала от тоя ден нататък то започна да слабее и главицата му клюмна. Нищо не можеше да го съживи и да му възвърне предишната бодрост. Нито грижите на майка му, която го тъпчеше с червейчета, нито слънцето, което го милваше с топлите си лъчи, нито чудния мирис на горските цветя, които цъфтяха сякаш в самия въздух. Га, какво ти е, синко? Защо си така умърлушен? Певец, искам да стана. Ох, добре. Щом толкова много искаш да ставаш певец, стани. Га, благодаря ти, майчице. Ох, но после да не се разкаиваш. Няма, няма. Стана ли певец, ще бъда най-щастливата птичка в гората. Ох, но как ще станеш певец, като нямаш глас? Помогни ми, мамо. Как? Как? Га! Сетих се. Ще отида при Бухала да го попитам. Той е умна птица. И ще ми даде добър съвет. И старата гарга изхвръкна из гнездото и отиде при Бухала, който живееше в хралупата на един грамаден дъб. Га, га, добър ден, мъдрецо. Добър ден. Какво те носи насам? И да при теб за съвет, мъдрецо. Думай. Ти знаеш, че от нашия род не е излязъл нито един певец. Това цялата гора го знае. Да. Но моят син иска да става певец. Певец? Виж ти какво си е приискало на малкото гардже. Ох, какво ли не му говорих, за да го разубедя. Но напразно. Думите ми удряха на камък. Меракът е като болест. Прав си. Поболя се от мъка, моето синче. И сега къде е? Болница ли? А, у дома си е. Когато му казах, че съм съгласна да стане певец, и очичките му светнаха изведнъж. Болестта му премина. Твоите думи са му помогнали. Те са се оказали по-целебни от най-добрите лекарства. Да, но сега идва най-лошото. Защо? Пак ли се разболя? Не. Здрав е. Но кажи ми, как може да стане певец, когато няма дарба? Трудно положение. Зато и съм дошла при тебе. Ти си най-мъдрата птица в гората. Главен редактор си на горския вестник. Да, мъчна работа. Ако ми помогнеш, няма да забравим добрината ти. Там, дето няма дарба, роднините и приятелите помагат. Но те също не могат да пеят. И не е необходимо. Е как тъй? Много просто. Щом синчето ти не може да пее, трябва да намерите неколци на глашатай. Глашатай? Те пък какво ще правят? Ще подготвят общественото мнение. Че моят син иска да става певец ли? Не, не. Това в никакъв случай не бива да казват. А какво? Че по-голям певец от него няма в цялата гора. Как? Ами славейте, нали и те са най-добрите певци? Гарджо ще засенчи славата им. Ще стане по-известен от тях. Наистина ли? Разбира се. Значи, ще ги надмине? Ще пее по-хубаво от славите? А, такова нещо не съм казал. Но това не е важно. Така ли? Сега не е важно как пееш, а какво говорят и какво пишат за тебе. Досетих се. Най-сетне. А сега побързай. Иди при вашите свраки и гарвани и ги накарай да вдигат повече шум в гората. Да разтръбят над лъж и шир, че по-голям певец от моето гардже няма. Точно така. И лека по лека всички ще свикнат тези хвалби
И най-сетне сами ще започнат да вярват, че той е най-големият певец. Ако не повярват... Ще повярват. Общественото мнение е велика сила. Не е лошо и ти, като авторитет. Аз и знае работата. Ще напиша за твоя син нечувани хвалебствия. И дори портрета му на лично място ще поставя. Ах, колко се радвам! Жив да си ми, Бухлю! Не зная как да ти се отплатя. А има време и за това. След големия концерт, който Гарджо ще изнесе пред горските обитатели, ние пак ще се видим. Разбира се, разбира се. Тогава ще дадем голям банкет. И ти ще бъдеш най-знатния, най-уважавания гостенин. Ах, че хубаво ще бъде! А сега върви, върви. Отивам! Га! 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 Че всички. Казват, че пеел по-хубаво дори от славеите. Наистина ли? Всички знаят, че славеите са най-добри певци в цялата гора. Били са, но вече не са. Гарджо ги е надминал. Ти слушала ли си го как пее? Еми не съм, но други са го слушали. И в горския вестник го хвалят. Дори снимката му са поместили там. Трам там там та, трам та та та, трам та та та, трам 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 та. Каниме всички гиздави птички, утре ще пее певецът голям. Гарджо ще пее утре пред всички, Гарджо ще пее утре пред всички. Песни нечувани още до днес, утре ще чуете вие с наслада. Ту е за всички ни истинска чест, а за певеца гответе награда. Трам-та-та-та, трам-та-та-та, трам-та-та-та. Каниме всички гиздави птички, утре ще пее певецът голям. Хайде, хайде, по-бързо, по-бързо да си вземем местата. Поляната е препълнена. Да, да, и всички клони на околните дървета са заети. Птица до птица, крило до крило. Така е. Къде? Всеки иска да чуе най-големия певец на гората. Тихо, тихо, тишина. Сега ще чуете само част от богатия репертуар на най-големия певец. Великия Гарджо! Тихо! Който открива нови хоризонти пред горските песнопойци! Браво! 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 Благодаря! Га! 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 Няма никаква шега! Аз съм най-голям певец у нас. Га-га-га-га-га-га-га. Чувате ли ме сега на такъв и онакъв? Аз съм Гарджо, аз съм прав. Га-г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 а-
слуга, той на песни всеки ден ще се учи от мен. Га-га-га, всички викайте ура! Аз съм знаменития певец и достоен за венец. Га, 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 га! Браво! Браво, браво, браво! Ти какъв певец! Какъв певец! Какъв чудесен глас има само! Има нещо ново, непознато в песните му. Ах, славите ряпа да е тата! Браво! Тихо, тихо! Браво! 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 Тихо, тихо! Тишина! Гущерът и търлежът носят венец! Браво! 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 За Гарджо сме го изплели. За най-големия, за най-ненадминатия певец. Най-ненадминатия! Браво! Хайде, катеричке, покатери се на дървото и окачи този венец от живи цветя на чудния певец. Най-голямо удоволствие. Колко трогателно! Скъпи певецо, от името на гущера и на таралежа, от мое име и от името на всички горски обитатели, позволи ми да ти поднеса този венец за великолепния концерт и голямото удоволствие, което ни достави. Ти имаш чудна, ненадмината дарба. Никой не може да пее като тебе в цялата гора, пък и не само в нея. Браво! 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 Благодаря ви! Благодаря ви, мили горски обитатели, за лавровия венец. От днес нататък, всеки ден, ще ви подслаждам живота с моите песни. Га-га-га-га! Браво! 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 Да живее Гарджо, най-великият певец! Да живее! Да живее! Да живее! От този ден Гарджето се възгордя и започна да гледа от високо на всички горски обитатели. То си въобрази, че е най-големият певец на света и не изпускаше случай да се присмее на славеите. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Блестят росни капки под сънни листа, под шарени шапки надничат цветя. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Будим зори, будим зори. Та това песен ли е? Млъкнете, бездарници! Млъкнете! Или ще ви прогоня от гората! Каква безкусица! Каква безкусица! Чуйте какво значи истинска съвременна песен! Га, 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 няма никаква шега, аз съм аз, аз най-голям певец у нас! Иде, иде! Кой? Юрелът! Той е най-могъщата и справедлива птица. Как ще се изненада, като чуе песента на Гарджо? Когато ще го възнагради! Хей, Гарджо! Защо млъкна? Пей, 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 орела ти! Иде, нека да чуе как пееш! Добре, добре! Га, га, га! Чувате ли ме сега? Не такъв и одакъв! Аз съм Гарджо! Какъв е този безобразен грак? Нима в горската тишина не може да се чуе гласът на по-достойни певци. Къде са славеите? Ето ни. Ето ни. А защо не пеете? Гарджо ни забрани. Заплаши ни, че ще ни изгони от гората, ако не млъкнем. Да. Този самозванец. Бухалът го превъзнася.
Главният редактор на Горския вестник. Да. И не само той. Всички казват, че той бил най-големият певец на света. Да. Най-големият певец. Това грачило. Думите и смехът на Орела отекнаха надлъж и шир и опомниха ония птици, които бяха повярвали, че гарджето е наистина голям певец. Долу самозванецът! Долу измамникът! Долу! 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 След тая случка горските обитатели разбраха, че славеите и другите пойни птици си остават истински певци. Вярно е, че гарджето продължаваше да грачи, а и свраките и гарваните все още вдигаха шум. Ала на тях вече никой не обръщаше внимание. Никой не обръщаше внимание и на Бухала, който бе престанал да бъде редактор на Горския вестник. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Блестят росни капки под сънни листа, под шарени шапки надничат цветя. Светът е чудесен, вълшебен дори, когато с песен го будим зори. Будим зори, будим зори. Thank you.